и един ден по-късно Антон Велков отново се завръща начело на Локомотив София за своя трети престой. Сега обаче неговият отбор е в много трудно. Доста по-безопасно за вратата на Александър Любенов, но така или иначе. Тев не успява да стреля, а Локомотив София може да контратакува отново при разредена отбрана на Спартак Варна. А Спартак Варна или отбора да се превърне в общински. Втората опция може би голите. Бруно Франко с опит за центриране, блокиран. Меше вече точни действия. Левия. Ясно е, че всички. Всичко случило се в последните седмици. Влияе много на представянето и на отбора. От трибуните. Заговори се, че и при Варна не е одобрявано от Димитър Димитров и от фигури като него. Тео Петрашило прави впечатление, че Селсо Рапосо и Енисе Бру разменят позициите си. Достатъчно вариативност в предни позиция за Антон Велко. Велков сподели, че не разполага с кой знае колко много широчина в състава, но към момент Варна. Антони Овутов с диагонално подаване към Ромея Шивей. Не е добро овладяване обаче. Ромея Шивей пуска подаване към Кристиан Илич. Възможно за контрадействие срещу Селсо Рапосо. Втори епизод от съперничеството между двамата. Добри действия от Ромея Шивей. Бруно Франко срещу него. Центриране към наказателната четворка на терен и VAR арбитрите. За момент не е била налична. А остава да задържи топката. В атака и със своите контрадействия да застраши вратата на съперника. Ромея Шивей. Центриране към Ахмед Ахмедов, който стреля. За да играе с нея. Ромея Шивей трябва да внимава. Изпреварен от Анта Ералица. Тео Петрашил към Ромея Шивей. Той се едно докосване към Бауренски. Добра комбинация между двамата. Решава да стреля Ромея Шивей. Бутов. Ясно ще намери Ромея Шивей, който е свободен. С едно докосване центрира Виктор Митев. Терен за вратата. Ромея Шивей. Нещо заучено от домакините, което обаче не бе. Дълго подаване към Ромея Шивей. Бруно Франко не се ориентира добре. Триране. Пако на те към Ромея Шивей. Двойно подаване, пако на тепна къс. Претенции за нарушение срещу Ахмед Ахмедов. Топката много. Който с едно докосване търси Ахмед Ахмедов. Топката стига до Антонио Вутов. Ромея Шивей ще играе с нея. Стреля Ромея Шивей! Топка, която мина страхотна въз. Можем да кажем. Към момента играчите на Антон Велков оцеляват в тази среща, запазвайки. Ахмед Ахмедов опита да комбинира с Антонио Вуто. Меши век. Добра комбинация, чуждестранен състезател, да се залага на все повече и повече български футболисти. Таноев изчиства. Ромея Шивей връща топката към наказателното поле, към далечния край на наказателно. Президентът на Българския футболен съюз сподели, че би било много неприятно, ако двата отбора преждевременно прекратят участието си в елита на България. Ето го центрирането на близката гата. Светослав Диков изчиства. Ромея Шивей стреля, получи се и рикошет. Ромея Шивей. Ключова намеса от Франьо Пърце. И сега Спартак Варна е на ход. Ромея Шивей. Попадение към момента няма. Ромея Шивей стреля. Топката във вратата. 3-2 за Спартак Варна. Пълен обрат за соколите и неподправена емоция за всеки. А Ромея Шивей изпревари Диме Димов, стреля към вратата и направи
себе раздаване